Много често се задава въпроса, кои са храните, които причиняват целулит. Това не е конкретна храна, да кажем яйце, но въпросът беше, че има групи храни, които всъщност причиняват и допринасят за развитието на целулита. Ще го разделим на 8. Това е така наречените преработени меса. Всички тези колбаси и така нататък, които търпят преработка, добавяне на консерванти, са храни, които причиняват и развиват целулита. Вторите са млечните продукти. Над определен прием на млечни продукти те оказват негативно влияние и съответно се отразяват и на целулита. Третата група храни са храни, които съдържат трансмазнини. Тези мазнини са трудно метаболизирани на практика от тялото и това се отразява негативно и на целулита. Четвъртата, това е солта. Над определено количество има изцяло негативно влияние не само върху целулита, но и върху тялото. Но в случая върху целулита влияе върху така наречената водна задръжка, която всъщност е част от проблема при някои от типовете целулит. Третата храна, или по-скоро група храни, това е пшеницата и произведенията, които се правят от нея. Като шеста група са така наречените рафинирани варихирати. Като казваме рафинирани варихирати, не разбираме само захара, и разбираме и глюкозо-фруктозен сироп и всички тези подсладители, които всъщност са типове захари, които влияят на нивата на инсулин и съответно имат отношение и върху възпалителните процеси в тялото и задръжката на течности. Седмата е, ще обобщим като храните, които съдържат консерванти, които са с удължен срок на годност, полуфабрикати или полуприготвени храни, съдържат много видове консерванти, които подобряват и съответно задържат срокът на годност на този продукт. И осмата, която не е храна, но всъщност влиза в списъкто консумиране причинява целулит, това е алкохолът, заради функцията му на дехидрататор и съответно на клетките, което всъщност се отразява негативно и при целулита.